се възстановява отдавна прекъснатата връзка между поетическия текст на една антична драма и театъра. Първоначалният подтик, да не кажа натиск за създаване на този текст, действително беше Маргарита Младенова, която по един или по друг начин е казала: не е възможно съвременен режисьор да работи с съществуващите преводи. Трябва друго. Като оттам нататък е оставила на експертите да решат какво да бъде това друго. И тази връзка с живото битие на текста, с неговото устно битие, никога не е прекъсване, въпреки че между спектакъла и излизането на книгата минаха доста години. Това е едното нещо, което е забележително. Софокъл пише за театър. И това беше забравено много дълго време. Много дълго време на тези текстове се гледаше само като на литературни текстове. Сега те се връщат там, където им е мястото. Връщат се, разбира се, колебливо, оставайки с единия крак и в литературата, която може да легне върху страницата. Но това са и текстове, които могат да бъдат произнесени. Ето това е, което според мен е едно от основните качества на новия превод. Но той е забележителен си с други неща, не само по своя резултат, но и по процедурата на своето създаване. Дами и господа, този текст зря дълго и бавно като качествено вино. На него му трябваха години, за да се еманципира от един подстрочник, от един режисьорски поглед, от множество преосмисления на самия Кирил Мерджански и от още много други неща, които се случваха през тези години. Това е един бавен превод. Това е един изключителен лукс. Всички ние, които работим в тази област, знаем, че пазарът на преводаческия труд е динамичен, както всеки пазар. И разбира се, той гледа в късогледна перспектива. Докато тук ние имаме един превод,